Така. Следващият ни лектор ще ни говори за WebAssembly. Може да се качи, докато му заредя презентацията. Микрофона бачка ли? Да. Всъщност няма как да мина миналия разговор, той беше доста интересен, ама ще пробвам. Да, мерси. Да, здравейте на всички. Аз не работя в SUSE, въпреки че това пише на бузата ми, въпреки че много уважавам SUSE, работя в LimeChain. И днес ще ви кажа малко неща за WebAssembly. Само да питам, въпреки че много мразя такива въпроси, като аз гледам лекция, но от колко от вас са чували за WebAssembly? Седи на ръката. Добре. Колко активно работят с WebAssembly в момента? Никой? Яко. Още по-добре. Добре, лекцията се казва Митове, легенди и факти за WebAssembly, понеже има доста грешни разбирания в средите като цяло. Затова първо ще започна с това какво не е WebAssembly. Значи WebAssembly не е език за програмиране, не е отделен език, който ще замести, примерно JavaScript, както много го спрягат. Понеже на идеята е, че WebAssembly ще върви в Web-а и много хора казват, сега JavaScript си отива, всичко ще се пренапише, очевидно това няма как да стане. И трето, WebAssembly не е silver bullet, в смисъл няма да реши всичките съвременни проблеми на индустрията, но може да се опита. Така, сега какво е WebAssembly? Значи WebAssembly е отворен стандарт, общо взето, тук всичко нали е отворено. И то е, това не знам как на български да го кажа, компилационен обект. Да, то може да се компилира към WebAssembly от стриктни езици, като C, C++, Rust, Go. Има и Assembly Script, който е специално създаден спин-офф на JavaScript за WebAssembly. Не ви препоръчвам да го ползвате, както и да е. И WebAssembly също е истинския вариант за Write Once, Run Everywhere, което по принцип е мотото на Java, но както и самия създател на Docker е казал, че ако имаше WebAssembly преди 10 години, нямаше въобще да създадат Docker, което мисля, че е силен аргумент. Сега, друго важно нещо, малко ще шилна за Rust. Rust е любимият ми език за програмиране и той много добре върви ръка за ръка с WebAssembly, понеже има вече много разработени библиотеки и инструменти, които помагат за по-лесното компилиране от Rust към WebAssembly. И също Rust е страхотен език. Малко неща, които реално използват WebAssembly в момента. Те са много, но това са може би най-разпознаваемите, които намерих преди 15 минути, когато правих презентацията. Google Earth, Unity, eBay, OnePassword, Figma, Redis, Blazor, NPM. Например, Google Earth го ползват за рендерирането на тяхното view, нали, когато зумвате и много бързо трябва всичко да се рендерира. Това трябва да стане много бързо. NPM има страшно много модули и всъщност използват WebAssembly за по-бързото индексиране на тези модули, когато нещо се сърчва. За другите неща може да ме питате след презентацията. Сега, къде ние ползваме WebAssembly? Между другото, в LimeChain си търсим Rust програмисти, така че може да ме питате след лекцията, но ние работим за The Graph. Сега предполагам, че повечето не сте чували The Graph, понеже те са много малки още, но това, което The Graph прави е, те се стремят да бъдат нещо като Google за блокчейн средите. Понеже в момента да се достъпва информация от блокчейн мрежите, отнема доста време и е доста скъпо. И това, което The Graph прави е, общо взето те ползват WebAssembly и редица други неща, за да може това достъпване на информация да стане по-бързо и по-ефикасно. Ние разработваме Unit Testing Framework за The Graph и общо взето как ползваме WebAssembly там. Тук трябва да кажа, че WebAssembly може да се ползва в браузърите, като той е съпортнат от всички модерни браузъри. В момента мисля, че са Google Chrome, Mozilla, Opera, Safari и Microsoft Edge. Тъй че WebAssembly може да върви в браузъра и отново той не замества JavaScript, а по-скоро се ползва в комбинация с JavaScript. Демек, ако имате логика, която отнема много време, отнема много ресурси и я ползвате в вашата фронтенд апликация, всичко друго си е на JavaScript, но тази логика се извършва от скрипт написан на Rust, C++, Go и компилиран до WebAssembly.
WebAssembly също може да се ползва и на сървъра, което пък е плюс, защото така може различни WebAssembly модули, написани на примерно единия на Rust, другия на Go, те работят заедно в абсолютен синхрон, без никакъв проблем. И така, мисля, че даже остана време за въпроси 20 секунди, ако някой има. Да? Това е много добър въпрос, между другото. Нямам готов отговор, но просто WebAssembly приложенията, да, WebAssembly приложенията са изключително бързи и пак, нали, можем да се компилира от много езици, което пък улеснява хора от всякакви бекграунди. Благодаря ви.